Здравейте манячета отново в епизод 2 на как си избирам чисто нов SUV. Виждам, че доста от вас се включиха в дискусията отдолу в коментарите в първото видео, ако не сте го гледали, може да го погледнете. Истината е, че Suzuki Vitara, както ви казах, става на 4 години почти и може би е време да вземем нещо друго, нещо ново, нещо чисто ново от магазина. Както говорих и в пренето видео, моите критерии са да отидем нагоре от Suzuki, т.е. с по-голям багажник, но да оставим да е 4 по 4. Разбира се, вече автомат няма как за ръчка трудна работа, да е по-мощна, да е по-бърза, да е по-комфортна, с повече екстри, но и в същото време трябва да не забравяме, че тя трябва да бъде драйвърс ориентирана като кола, т.е. да има нещо специално в нея. В предното видео установихме, че Mazda CX-60 е една такава кола, като доста драйвърс, шофьорски ориентиран автомобил. В същото време видяхме, че има и други опции, но за съжаление премиумите отиват много нагоре, а сме си поставили като таван някъде 100-120 хиляди лева като максимална сума, за тази кола, докато ако вземеш X3 или GLC, които също са страхотни коли и последното поколение GLC, между другото, е, казва, че е доста по шофьорски ориентирано, т.е. имаш доста повече фидбек от вулана, но въпреки това, ако искаш да караш, и искаш да изпитваш удоволствие от шофирането, разбира се, X3, това би бил SUV-то, което би било правилният избор. Защо SUV? Защото до сега така сме карали, защото и страната, където и да ходим, се се уверяваме по нашите малки селца, дубки, пътища, черни пътища, да стигнеш до забележителности, пък и в чужбина, в Гърция, навсякъде, трябва клиранс, трябва по-високо да виждаш къде отиваш и често се налага 4 по 4 по калища с някакви така нататък. Така, така че, за да универсален боец, за всеки ден да можеш да ходиш навсякъде и да не ти изобщо къде трябва да отидеш, ти трябва SUV. Такъв клиран от 17-18 см е напълно достатъчен, нямаш нужда от 19-20 см реално, за да ходиш почти на всяка. Но колите с техния 13-14 клиранс, това даже е доста за кола, е доста малко и често е проблем. Така, след като установихме параметрите и ви казах и малко преговорихме от миналия епизод, всъщност исках да ви кажа, че GLC и, и X3 Просто отиват на 140, на 150 хиляди, когато ги натовариш, както трябва е такива да ти харесват. Аз по-скоро искам да си купя кола, която е почти на максимума или с повечето от екстрите в цвета, в конфигурацията и джантите, които аз искам, а не да се задоволявам с някакъв базов премиум и да съм дал толкова много пари. Още повече премиумите, като влезеш в сервиза, в крайна сметка, задължително ще ти струват повече, отколкото по-низкия клас коли. В следващото видео, което ще направя. Планирам да ви разъсня всички разходи по покупката на, на един чисто нов автомобил на лизинг, като ще ви кажа всички разходи по каската, по граждански, по всичко, което ви интересува, за да може тези от вас, които все още не са направили такова нещо в живота си, не са си купили нов автомобил, а искат да имат представа какво представлява или някой ден, ако решат да го направят. Яко е да имаш чисто нова кола, чисто усещане, че си е купил чисто нова от магазина, мирише на ново, още нищо и никой не е пипал вътре. Сядаш първи, ако има и и ти да си махнеш найлоните, просто това е анбоксинг е мега як. И това усещане всъщност някакси е много зареждащо и ви съветвам поне веднъж в живота, ако имате възможност да го изпитате. Няма значение дали е кола за 30, 50, 100, 200 хиляди лева и така нататък. Те в следващото видео ще говорим за какви са разходите, за да може всеки да си направи преценка в какъв момент от живота си и може ли да си позволи да поддържа чисто нов автомобил и да го сравни с разходите на текущия автомобил. Така, манячета. Давайте да действаме по същество. Ще, ще, видим сега какво сте ми писали в коментарите. Ще направим такъв преглед и ще видим какво съм пропуснал аз в миналото видео, за да продължим да разглеждаме за още различни опции в това видео. Давайте да видим надолу. Гледайте колко много коментар не мога ги скролна. Така, виж хавал. Значи, вижте хавал не бих си взел, ще ви кажа защо. Сега ще ги погледнем с вас, но не бих си взел Хавал, защо? Защото на визия страхотно, на екстри страхотно, изглежда, че това е бруталната сделка. Само, че когато се разровите на дълбоко, когато видите двигателите, видите тяхната консумация, Разбирате, че просто всичко е едно добре представено, но отдолу е малко погнило. Разбирате, те автомобили нито можеш да им вярваш. Все пак това е китайски производител. Да, има много успешни такива, но да дадеш пак толкова много пари, въпреки че са доста по-ефтини, разбира се, да дадеш пак толкова много пари за нещо, което а, първо, че харчи доста, двигателите са малко outdated, не са достатъчно мощни още повече. А, иначе са го докарали на визия, на цена, екстра си каеш, то за кода се занимавам да давам повече пари, вижте за 75 000 го взимаш в топ 4 по 4. Обаче, често това нещо ще гори повече, няма да гори 7 и 4 за сигурност ще излизат много едни такива древни китайски проблеми, някакви дреболи, които постоянно ще ви дразнят. Сигурен съм, че ще се появяват много такива неща и недомислици. Точно това дели ре реално а, стабилните производители от китайски Китайците го правят, докарват го да, колко да си го купиш, обаче после в процеса на употреба почваш по една или друга причина да съжаляваш, що си го купил и да виждаш защо е било по-ефтино. В крайна сметка за престиж 20-30 хиляди лева... А, за мен не си заслужаваш повече, когато го взимаш на лизинг, не си заслужава да залагаш толкова пари на нещо, което и във времето съм сигурен, че няма да устои неговата цена. Тъй като този автомобил все пак със сигурност а, не е проектиран толкова добре, колкото примерно Toyota и другите японски марки. Така че манячета не бих за се загласнал по Hava, в никакъв случай, просто защото смятам, че това е кола правя на лоу кост и за спестяване от всякъде. Не са домислени всички параметри. Сигурен съм, че ще има неща, които ще дразнат. Съм чел много за такива проблемни в миналото. Няма да изпадам в детайли. Вие може да си направите ресърча, но аз на хавал не бих заложил, честно да ви кажа, освен ако не си купил, може би, пикап и търся най-ефтиния пикап, чисто нов, може би тогава да, но за SUV не, не бих заложил на това, защото нищо ми дава страхотно усещане, нищо ще много, нищо ми е економичен, нито е някаква вау технология. Просто нищо интересно няма в това хава, освен готиния му дизайн и готиния интериор вътре, в който съм сигурен, че ще намериш доста неща, които в последствие няма такива точно как са сгубени направени. А, това е моето впечатление до сега. Гледайте, прочетете вие малко за последство. Иначе пък 6 години гаранция хората дават, наистина, но просто не искам да се занимавам с китайски штороти. Така, това ми е отговора за тези, които питат хавал. Категорично аз, интересна кола е, не ме разберете погрешно, но е повече за експериментатори. Хората наистина търсят най-ефтиното, аз не го търся на всяка цена. По-скоро искам да намеря пресечната точка между цена, удоволствие... И някакво стабилно качество, което мога да разчитам и да знам, че тази марка и е имало и ще е има и за напред, а не нали, някаква посредствена а, никаква марка, която може така да, да ти бие шута. Займи си седма серия. Това какво да ви кажа? Не отговаря изобщо на изискванията. Тук няма да се правим на газари, търсим си кола, с която да живеем, коя, която да ни придвижва и да ни върши всичките да ни носи приятни емоции, да ни води до яки места. Нали? Седма серия е кола за други цели, нали? съвсем за, може би за бизнес кола става, но ние не търсим в момента така. Какво ги взимаш тези за 100 бона за ламарини и тези сулове, освен да качваш по бордюрите? Така е, значи по принцип SUV-тата е много... По принцип да носиш толкова тежко тегло е сгръз, наистина е безмислено, но хората, които веднъж, особено жените, като се качат на SUV, те виждат всичко отвънка, понеже са по-нависоко, понеже позицията ти е като на стол във SUV, то реално слизаш и излизаш много по-лесно от тази кола. Не се сгъваш и изправяш всеки път и да се сгъваш и да си вътре зад вуанчето легнал. Просто самата позиция, влизане и излизане, първо, че е много добра. Втора позицията на, виж... на гледане и на ре... по... може да реагираш доста по-лесно, като виждаш над останалите коли, над повечето коли, които не са SUV. И като цяло комфорта в такова нещо обикновено е Нали, заради високата точка на, на видимост е по-добра. Извън градско, там наистина понякога е по-добре да се легнеш в някоя дълга лимузина, както е седма серия или S класа, обаче пък понякога, ако искаш да гледаш, е удобно също да си на високо, макар че нали, магистралите не са много за есиовитата, но ако е добре да правим есиовито, може би няма да е не е чак толкова а, голяма разлика. Освен това, някои есиовита вътре ги правят като усещане, се ено караш кола и като стабилност, нали, горе-долу. Да, те са тежки, на завоят силно страдат от това, но, но, те се развиват постоянно, така че разликата между автомобилното усещане и suv то постепенно нали, се стопява чисто като управление, но винаги ще си останат по-тежки. Но в крайна сметка, ако искаш и клиранс да имаш и 4 по 4 обикновено и багажник, това е, това е, варианта да си купиш такъв варел SUV. И както виждате, повечете гами Махат се примерно пасат се да изчезва, остава само комби. Защо? Ами, защото хората си купуват SUV. -та. Това е. Там е тренда. Харесва ни или не. И аз, когато ми се кара, когато ми се кара, обичам автомобилите, защото смятам, че съм много по-директни, много по-леки, нямаш нужда от толкова коне. С малко коне правиш много усещания, нали, добри времена, добре завиват, за завой са много по-добри и така Но в крайна сметка, това е пазара и удобството наделява. Така, продължавам нагоре. C5 X Hybrid, Ситроен никога не са ми били а, интересна марка, както и Peugeot, ще ви кажа защо. Там а, всичко е към комфорта обърнато, а това просто противоречи с моята философия за това какво трябва да е автомобила за мен. Всичко, което ви казвам в това видео е пречупено през моята призма и не цели да обиди някои от автомобилните производители, а просто ви казвам как аз, спрямо моите усещания, спрямо колите, които са имали, моят опит до сега, как аз си избирам следващия автомобил и какво за мен е добър следващ SUV автомобил. Това не значи, че вие трябва да сте съгласни с мен или да виждате нещата по моя начин, но аз просто изподеля моята гледна точка на база на моя опит и разбирания. Така че ситроените не са моите. Малки двигатели, да, хибридни, интересни технологии, супер комфортни, обаче кефа от шофирането е единствено в комфорта. Никакъв, Друг кеф няма от обратна връзка. Значи особено, волантите на пежо и на ситурен са толкова разкачени от гумите, че вие буквално абсолютно не знаете къде се намират колелата, когато сте в завой. примерно. Аз обичам да усещам колелата, да усещам автомобила, къде се намира на пътната настилка и това и да съм свързан и с двигателя, и с трансмисията, и с цялото купе. Колкото по-силно е това усещане, толкова по-добър е автомобила за мен. Разбира се, трябва да има някакъв комфорт. Но за мен трябва да са балансирани нещата, докато ситроените и пежата са изцяло за хора, които обичат комфорт. Освен това за сини двигатели, дето почти никаква динамика не предоставят, кой знае каква. Даже напоследък бях гледал едно ревю на C5 с някаква едно и две или вътре. Смисъл, как може да направиш толкова голям автомобил с подобен двигател. Така. Тук а... Тук имаме коментар за наистина за ударен автомобил от Канада. Не, не искам да рискувам, защото както и как това е основния автомобил, за който аз ще вляза в лизинг. Аз трябва да съм 100% сигурен. Първо, че имам обслужване там, че сервиза е тук, наблизо. Не е някъде на майнат, си си трябва да чакам части и да я карам на някъде колата. Освен това, аз искам да имам гаранция поне 5-6 години, за да мога да съм спокоен, че те с пари, които ги плащам, така имам предвидимост на разходите по автомобила и знам, че каквото и да се случи като голям дефект по него, то то е покрит. Покрит е поне на документи от производителя. Защото в противен случай взимаш на клад, аз взимаше много тънкажно. Може да вземеш много тънкажно там на 23. Ама какво се е случило с нея? Дали не е била в локва до средата, примерно, или цялата под вода? Дали после хората правят правят уникални неща за пари, така че е възможно въобще да не познаеш, дори аз няма да мога да позная какво се е случило с тая кола, въпреки съм виждал толкова много коли, така че за мен това е риск, който искам да пропусна. Ако търсиш нещо по-специално като автомобил, който го няма тук или е страшно скъп да го имаш, тогава си струва нещо нали, да, да, е, да експериментираш, но за семейен автомобил, който ще искаш да разчиташ на него, това за мен не е опция в момента. Пежото ви казах вече, Форд Куга. Наистина пропуснах да погледна Форд. Не ми е любима марка, но и... нека с вас сега да видим какво предлага Форд. Знаете коя е най-добрият Форд? Продадения. <съкък> така казаха преди, не знам. А, добре. Научете повече. Хайде да видим сега какви. Суфи кроссовър имат. Пума. Значи за Пума съм чел само хубави неща. Този автомобил, верно, че е напредно, обаче е много, много швиорски автомобил. Ако си търсите SUV напредно и не много голямо SUV, Пумата е страхотен избор. Ако в момента си търсих може би първия SUV, но не търсих 4 по 4, Пума със сигурност щеше да ми, особено в синьото, са страхотни. Но за момента, в момента ми е малък, само напредно, просто не отговаря на моите изисквания. Експорт това изобщо не го харесвам, на нищо не прилича. Мустанга го осраха, то е ясно. Той пестен коня де трябва да е, ако сте гледали ускорението, над 100 ускоряка, 200 коня дизел. Отвратително е. А, развалиха една легенда. Винаги съм се мечтал за Ford Mustang, чисто ново от магазина, но развалиха го и някой ден може да стане, обаче от старите. Explorer е твърде огромен, и то остава само Куга. Това остава като middle size SUV. Добре, да видим какво можем да да видим като ценова листа. Само, че дали ще можем да изтеглим. Сега ще видим. Това са аванчета, не на интересуват. И ценовата листа на Куга. Куга, Нуга. Идете да видим сега. Не ми е любим дизайна, има нещо интересно, но чак пък приятен дизайн, не. Добре, бензини, какво имаме тук? Пропускаме го това 1.5, 150 коня и скачваме на 2.5 плъгин хибрид с 225 коня. Вижте манячета. CVT, казах ли ви, че Мазда са големи? Много са големи. 8 степенен автоматик са разработили. А тук действат като Toyota, като Lexus и като всички останали. CVT, ние харесвам тази котия хора. Ние харесвам, защото, окей, котията е супер, тя работи страхотно, много балансирано. Те затова я слагат с хибрида, идеално се комбинира. Добре, като караш на магистралата, равна скорост, идеална е, тя поддържа супер ниските обороти. Обаче, като ускоря, какво се случва? Чакайте да ви покажа. Ето ви едно бързо примерче на RAV4 хибрид. Няма значение, нали? Избирам примерно, за да ви покажа. Отвратително, отвратително постоянно тази котия и усещаш как буксува. Да, няма смяната, много е плавна, много е яко как плавно се носи, почти като електричка, освен, нали, като избегнем гадния шум на 6000 оборота, статичния на 5-6000 оборота. Обаче, в крайна сметка, обикновено колите са сиви, освен ако не са брутални коне, са някакви много Някакси не отговаря ускорението на тяхната мощност. Гледайте, 8 и 5 даде тази RAV4, 200 и коня. 8 и 5 маячета. И прави, и като трябва да изпревариш, и като пуснеш гъста, пропадат оборотите някъде, той двигателя се разкача изведнъж от колата и колата продължава да върви една качтайга така. Разбирате ли? Просто влияш в завоя. Е, къде отиде свързаността? Къде отиде обратния фидбек? Перата на волана, смяната на предавките, изрязването на предавките, прогресивното изрязване на мотора, следваща предавка, следваща, да го чуваш как се разгръща, как върви по линията нагоре. Всичко това го няма тук. Няма го именно за това аз CVT котия няма да си купя, освен ако това наистина не е последния ми избор. Просто ще го избягвам до последно. За мен това е отвратителна котия. Дори бих карал електричка пред CVT котия, честно да ви кажа. Защото това е ужасно усещане. Страхотни мотори слагат примерно някъде 3-5 флексус и като му тупна това CVT и става толкова гадно усещането. Нека да ви покажа сега. 450H Acceleration. В началото добре, обаче после нещата остават, тя но ти е забила предавката. Гледайте, 300 коня плюс кола, 7 и нещо направи. 3.5 V6 мотор. Супер зле. Е, после, е, после, Кажете ми, как да ги харесвам тези кутии? То няма, няма никаква обратна връзка с колата, двигателя и, и тебе. В смисъл, това е просто си навиваш една пружина, навиваса се до край и да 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 Само дед удря. Това за вас яко ли Кефи ли как го прави? Мене изобщо не ми харесва. Честно ви казвам, изобщо не ме кефи. Даже това е най-лошото нещо, което може да се случи на един фен. Да, да изпитва такова усещане от М, М, М. то не стига, че атмосферки му слагат и с 120 като отиваш в лента да е като направи, друго си е плавно, дори да, дори да не е толкова мощна клада друго си е да се разгърни, да усещаш как влиза в топ диапазона, плавно и, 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 съ, и, и, и нали, агресира, удря следващата правка, и е продължава нататък с кик, примерно леко отзад, леко по тупан. това е яко усещане и по завойта държи, предавките държат, няма нужда да удря спирачки като луд, постоянно а, просто съвсем, съвсем различни усещания са, когато е CVT. Е, именно за това, за мен е CVT не си струва да дам. Вижте, отива в максималния рейндж. Това нещо отива 95 000 лева с тая котия за Куга. А това в крайна сметка е Форд. Мисъл, нищо против Ford. Нямам, но... но е Ford. И в крайна сметка а, имате, оставете максималната добре. Вижте, 9,5 маняча. Даваш 100 бона и имаш ускорение на Golf 3 с Разбирате ли? Отвратително, даже голфа може и да е по-бърз. Няма как да стане. Няма как да е форт. Ето, виждате ли защо? Не може, а знам, знам, много от вас ще кажат, ама че всякаква бегачка ли, Не бе хора, не търся бегачка. Аз търся най-динамичната, най-приятната за каране като шофьорско изживяване. В същото време да има достатъчно екстри, да е функционална и да е здрава и да има гаранция и така нататък. всички неща се опитвам да ги комбинирам, за да се пресече точката на едно място, където е най-доброто. И Форд със сигурност не е там, защото няма динамика, защото е с CVT и защото е скъп. За форт е скъп. Така. Lexus. Lexus 350. За Lexus 350 е наистина страхотен автомобил и дори сега ще ви покажа Дори сега ще ви покажа, че има доста такива лексуси. Когато не са хибриди, всъщност се оказва, че те имат 8 степена автоматична кутия, което хич не е лошо. Обаче, за съжаление, тези Lexus първо не са продават нови. Те и да са продават нови, са страшно скъпи. Има втора употреба на много малки километри, но са канадски. Нямаш гаранция. Не, че на Lexus му трябва гаранция. По принцип, то някой да му стане. Има такива на по 400 40 хиляди 000. вървят, като ги поддържаш стандартно, ще изкарат сумата и време. Ето, би 8 степен на котия, обаче, то и нещо пък. Няма хибрид, то и нещо в града, както аз карам обикновено. Със сигурно ще ми мине 13-14 разход, а 90-100 хиляди да набия за, за кола, дето де първо не е нова, не знам какво се е случило, коса е и боядисала. Иначе, то Lexus прено изглежда брутален. Искам само да видите вътре. Страхотен изглежда, волан, всичко. Реално е като чисто нов на 30 хиляди километра, но е като чисто нов. мисъл не е нов. Това е нещото. Ако стане нещо, ще трябва още Тойота и да си плащаш. И... А пак този риск винаги го има. Все пак това е машина, може да се щупи, може да излезе фабричен дефект, колкото и малко вероятно да е за Lexus. Освен това разхода, просто не получавам нищо обратно тук. Нито от гаранция, нито от възможен има риск. А в крайна сметка цената пак е близо до 100 000. Иначе за хората, които имат повече свободен кеш и имат повече рисково желание и не им прече да плащат по-висока сметка за гориво, страхотен автомобил. Ето, то Lexus е първо брутален на визия, второ е, според мен, е добра сделка с всичкото отгоре, защото е съста не е с CVT. -то. Ако искаш да е по-економичен, да ти харач към 8, трябва да е H. Обаче, когато е Х, 450 H, тогава е с CVT. Е затова и Lexus някакси ми се разминава отделно не мога да си окупя нов на тази цена, просто ми идва по-скъп. Алва Ромео, страхотни коли отново, обаче ако погледнете новата листа, отиват на 130-40 хиляди, като си ги конфигурираш приятно. Освен това си е харчилник, двойка, няма никаква хибридна технология, няма как да спестяваш по някакъв начин, карайки по-ефтино на ток или по друг начин или че с някаква хибридизация. И наистина не споменах манячета Volvo, въпреки че Volvo едва ли ще се хареса на половинката ми, но, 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 е интересен, интересно е да погледнем и Volvo. Ето, вижте как ми давате различни идеи, които аз съм пропуснал да, да ги превъртя в главата си. Е, да видим сега, Вово, -во, какво имат да предложат. Малко подозирам, че ще са твърде скъпи за моя бюджет. Сега, X, XC-40 е много малък. Не става. От автомобилите са страхотни седани тези, но отново, както ви казах, не търсим седан. Отиваме на XC60. Както виждате, ако искаме да е речарч версия, т.е. да има някаква технология, да има нали, някакъв напредък в цялата работа, не просто един бензинов мотор там. Отиваме на 140 000 лева. Това е доста, доста на цената. Да, вътре най-вероятно е доста премиум. Имаме страшно много мощност. 450 коня имаме. 78 електрически пробег. Наистина, мощен автомобил. Стоварен капацитет. 470. Горе-долу колкото на Маздата. И можем да си го калибрираме в едно червено. Изглежда не лошо, между другото. Въпреки, че отзад аз много не съм фен на ето тази стилистика на стоповете. Ако спираха до етока, тук, може би ще да е по-добре, но това е индивидуално. Като цяло автомобила изглежда добре. Обаче, вижте, това тук започваме с базовото оборудване при плагина тук. Дайте да видим, ако не е плагин, защото за плагин виждаме, че цената е убийствено висока, като да си, тоа ще си купя Mercedes за тези пари или Хикс тройка ще си напомпя съвсем пакет, ще си го направя, нали? Не бих скочил към во в, -в, -в, -в този случай. Добре, но да видим меки хибриди. Ако е мек хибрид, т.е. mild hybrid, т.е. пак имаме батерия на мъничка, която подпомага само движението, започваме от 100 бона, 105. Доста строго а, бизнес е вътре в тези вълва. Не, не е много разчупено, не е много весело самото Вълво като кола. А, по сериозно стои, макар че в червено също става приятно. И ето тук вече имаме на: Ако искаме панорами, Харман Кардан, Виждате ли, просто за да стане пак хубава колата, отиваш пак на 110, а тук даже 35 000 искат. Просто скъпичко става. Бързо става скъпичко, а това е. Uh, това е Mild Hybrid все пак. Дайте им ценовата листа. Uh, да видим поне какви са двигателите. Ето вижте, с бензинов имаме Mac Hybrid, двойка, 250 коня за 120 000 в това оборудване плюс Dark. А ако искаме вече да е плъгин, там минимума е 140. Просто uh, изживяването плъгин, тук струва повече при Volvo интересни са наистина и те като коли, но вижте, доста строго бизнес. бодко е едно... Абе, сериозен автомобил си изглежда наистина. Дайте да видим какво предлагат. Въпреки, че тук така са ги написали, че аз трябва да съм си написал домашното предито и да знам, но да кажем, че ето това е 250 коневия вариант, 6.9, много стабилно. Скоростта разбира се е ограничена, когато е хибрид или някакъв друг тип, майлд Имаме разход на гориво 7.5 и 6.9 ускорението имаме и за All Wheel Drive версията, половин литър отгоре, както и за по-мощните версии на Mild Hybrid. Тук имаме с 300. Само, че отиваме на 140, 400 аз, аз тук ще вляза най-много в ето диапазон и ще съм близо 7 секунди до 100 за тези 123 000. Сега няма да гледам какво точно включва. Защо? Наскоро четах една статия за човек, който си е взел XC-90, само че големия SUV, с което се предполага, че, което е флагмана в крайна сметка и се предполага, че там се вложи най-много усилия. И човека всъщност беше карал X7 преди това и си взел XC-90 като по комфортната кола, защото въздушно качване нали, предполагал, че много му харесало интерора, наистина е изпълнен страхотно интерора на вълвата. Обаче, човека беше споменал, че са развалили за, във времето на гаранцията толкова много неща. Имал проблем дори с турбокомпресора, с въздушната разгланица. Значи, още, още имаше, поне 5-6 неща му са развалили за много кратко време, още докато е в гаранция. Което за мен, е, и, и освен това и други стати, подобно съм чел за други автомобили ОВО, което за мен е показателно, че тук качеството не е на ниво, каквото трябва да бъде, и човека дори го продава и продължава да си кара хикс седмицата като по-здрав вариант от това. Според него в ово различните департаменти не си говорят много и всеки прави нещо и накрая сглобяват едно нещо и, и то не е точно това, което трябва да бъде, поне за тези новите говоря. За това именно и освен това дизайна, както ви казах, не е много моя. Твърде строго бизнес, освен това не е никак ефтино. Виждате, за да го докараш със сигурност ще мине тази 120 хилядна цена ще отиде към 140-130-40 хиляди за XC60, което е твърде много. Именно за това и Volvo излиза от полезрението ми, просто като недостатъчно интересен, за да тръгна аз, да, а, за да инвестирам аз в такова Volvo и за да дам толкова много пари. Не споменах истинския джип, прави сте, въпреки че джип, това са оффроуд автомобили за мен. Всичко друго е опити да, си, да се пласират те на пазара. Дайте все пак да им какво са измислили. Ренегат, примерно, е скъп модел. А бях гледал сравнение с Дъстър и Сузуки, точно тогава. И по всичко падаше. В смисъл, нито е по-комфортен, кой знае какво, ни, нито нищо, просто е по-скъп. И тук е реално, ще трябва да отидем, както виждате, имат електрически SUV и типичният им Wrangler е това е джип за мене. Той и другото са малко такива изпълнения, дайте се пак нещо да продаваме. Вижте, повече от 100 бона. Не изглежда зле супчето им, джипско. Дайте да видим обаче с какви мотори се предлага. И всъщност направо на, на ценовата листа да скачаме. Ето, вижте, 100 бона трябва да е за джип. Окей, okay. обаче 1.3 плагин хибрид, 240 коня автомат. С Uh, електрическо АВД е най-вероятно, защото електромотора е на, на задните колела или е на предните, някак е разделено. Да видим обаче какво се случва с... С гаранцията имаме 5 години гаранция, а удължена трябва да си платиш, докато с другите оборудвания не си я е плащаш, значи за някой само я е плащаш пак има 360-ка камери, натикали са му X3. Хайде да видим сега какво става като динамични характеристики, въпреки че за каране джипа сигурно няма е много свързан с вулана и с пътя, сигурен съм, те никога не са били. Може и да греша, но... Така, от 0 до 100 джипа е 7.3, това е прилично време наистина, за плъгин не е лошо, 200 км, и под 2 тона наистина. Капацитета, който носи 11,4, батериката му не е много голяма, пробега 47, реални може би 35-40 км и максималната скорост на електричество също е по-висока от мазата, 135. Така че това не е лош автомобил в никакъв случай. Просто джип до сега не съм имал никакъв досек с него и Аз не съм ги виждал много. Обаче пък не съм ги виждал много да, да ги купуват и да ги карат. Ако ви имате някакви впечатления или познат някой, който си е взел такъв, споделете ми какво е какви са му впечатленията, но по принцип, по принцип съм малко скептично настроен към такива малки SUV-та от Jeep. Въпреки, че виждаме, че като цена и горе-долу като параметри не са никак лоши. Да, по-слаби са от маздата, нали, като мощности, като ускорение и така нататък, но пък, пък са прилични. В смисъл, в крайна сметка са около 110 хиляди, с 10 хиляди надолу. Манячета съвсем набързо, дори Google знае, за електрическите проблеми. Вижте, че има лош рейтинг XC90. Също, надя... възможно е, много е възможно през 2022 са отстранени тези неща, но кой ще ти каже, нали? като имаш такава история от предишните 2-3 години на последното поколение, как да заловиш на Volvo? Гледайте, има проблеми с моторите през тези години, с фуела, електрическата система. В смисъл, очевидно имат проблеми Volvo в надежността. И когато залагаш такива пари нали, за България, са много пари, това ти работиш години, за да, да изплатиш тази кола после, нали, някак си не върви да заложиш на нещо, което хората ти казват, което хората ти казват, по-добре не го купувай, защото е по-ненадежно и по-вероятно да се развали нещо, отколкото средностатистическия автомобил. А още повече не става въпрос за някаква страхотна промоция или сделка, с което си чекаеш, айде, карай, каквото стане, взимам го на промоция. А в крайна сметка трябва да затвориш доста пари дори за Volvo, а и дизайна не е мой честно да ви кажа. Така че, виждате, че Volvo автоматично изклада поради ред-ред причини, не само една от класациите. Така, следващото нещо а... е Шкода. Всички ми говорите за Шкода. Много хора ме посъветваха за Шкода. Ами ето ги Шкодите. Първото, сега няма, той, което ще кажа за Шкода, няма за хареса на всички ви, защото много хора харесват Шкода. Това е ВАК. Все пак това е ефтин Volkswagen. Да, да, си го кажем от едно време, това са ефтиния първо, първо, единствената Шкода, която отговаря на изискванията, това е Кодиак. Дайте да видим какво представлява. Така. Сега нека да видим с какви двигатели и нива, значи нивата на оборудване, както ви казах, както е и при мазата, ще вземем нещо почти най-високото, като при тук отиваме на RS, ако искаме спортната визия на Кодиака, за да стане малко по-красив, тъй като честно да ви кажа, последното поколение въобще шкодите на поне за мен е отвратителна тази решетка. Толкова е outdated тази предница, нали? Добре, че са лед тука... тук. А и за тези забатите предни зъби приличат на някои хамстери тези шкоди. Честно да ви кажа, изобщо не са красиви. Единствената добра вариация на шкодите са в Ерес вариант, където се става черно и нещата малко се маскират, но като цяло дизайн много здраво куцат. Просто не знам кой е дизайнера и как точно е решил да и как точно е решил да направи подобно творение, но за мен е това е грозен автомобил. Не е автомобил, който да се обърнеш и да такефи. кефи. Еми, загледай се малко в такива по-базови шкоди, изглеждат кофти. Ако е вече RS линията, тогава нещата мога да ги приема, че има нещо готино, има нещо спортно на визията. Това съм новата Шкода, Октавия, както и по-стария Супер. И честно да ви кажа, а, въпреки, че бяха с това прогресивно управление с акустичните стъкла, честно да ви кажа, като правиш ляво дясно с 120 130, искам да ви кажа, че се усеща страшно нестабилна тази шкода. Може даже да гледате мулс тест или така наречения лозов тест на шкода, а, за специално за октавия новата и виде, ви, вижте как се проваля. Тоест, те вместо да, да стават по-добри в управлението, последното поколение са по-зле. Само, че тук нещо много здраво ми заби. Тук вижте имаме много избор на двигатели в Sportline, но в RS е само един, нали най-мощния най-вероятно. Технически характеристики няма, ли имаме някакви, май няма. Тук имаме цвят, разбира се плаща си за цвят, но тук е по-поносимо. Ето, но има може в червено, в такова дай да направим червена, примерно, хиляда ля отгоре. И за 100 бона имаме Шкода. Добре, имаме джанти, няма нужда да плащаме още за джанти. Дай да видим какво става в интерора. е приятен. А, това Шкода Кормило не е от най-красивите. В смисъл, изглежда едно пластмасарийско такова намазано. Просто не е от най-приятните Кормила, които някога са правили. Но да кажем, че е прилично. Въпреки, че няма тая красива централна конзола, която правят на по-премиум моделите, седалките са готини, имаме достатъчно място вътре, като може да си я вземем и с друг таван, но трябва да доплащаме. И ни натопурва още работа. Дайте да видим какъв е двигателя. Това ми е по-интересно. Двойка TSI. Тук имаме мощност 180 кВт и това се е чист бензин. Т.е. тук отново нямаме някаква технология, де да ни прави разхода по-ниса, где да ни връща някакви пари, когато караме в града и така нататък. Това нещо в града, като му даваш газ от време на време, за сигурност ще ти лови едни 12, 13, 14 литра ще ти прави в града, според това как караш, щом са го дали 9, представете си. То 9 най-вероятно ще е 8-9, че е извънградско при по-нежни скорости. Така че извънградско окей, обаче, градско това нещо ще харчи, вече си на 100 бона разход, и шкода дизайна, както и казах, не е най-красивото, което, което съм виждал. Не е вълнуващо толкова и нещо друго. Значи, последно, като имаха някакви пакети за услужване, и примерно за, за, 5 години там струваше няколко хиляди лева всъщност този пакет, който да ти е включено в служен. Смисъл, стори ми се много тогава, когато гледах октавията преди време и не бях очарован всъщност от, от, това, което ми дадаха като цена. Иначе в ЕРЕС варианта не е лоша, по-машкарска кола и такава, обаче този дизайн добре, че е ЕРЕС пакета, честно, за да прилича на нещо. Иначе без него е пълна скръп. И дайте видим все пак, нямат ли някакви по-други двигатели, защото макар и не в този пакет, защото все пак търсим, търсим нещо по-вкара на някаква модерна технология, не просто двойка турбомотора, дето го има от 100 години. Затова хайде да вземем а, спортното ниво, за да има нещо спортно интересно в нея и да видим какво ни предлага от Шкода. Двойка TDI, 1.5 бензинче, и това е. Аз не виждам никакви хибридни изпълнения тук. Имаме бензин или дизел, толкова. Освен това за гаранция си плащаш 500 лея. Това е супер тъпотия. Как ще си плащаш за 5 години гаранция до 150 хиляди 500 лея? И значи, вижте сега се поставяме. Купуваш си... по тази школа за 100 бона. Да, имаш много мощна Шкода. Добре, Иначе, вижте, отзаде мястото е доста при Кодиака. 630 литра. От 0 до 100 Кодиака прави за 66 секунди. Страхотно време наистина. А, но лекотата му помага. Тези тони 800 наистина му помагат. Така че наистина така че не е лош избор. Съгласен съм за 100 000 лева реално си купуваш един добре изглеждаш с RS line добре изглеждаш и бърз SUV с доста коне. Обаче за сметка на малко по-високия разход в града, който имаш, докато с мазата, ако я е караш на ток или в хибриден режим, можеш да имаш 4-5-6 литра или ако я е караш цяло на ток. Но просто моите впечатления до момента от са, че първо лашка много, не са направени достатъчно стегнато Сега ереса не съм карал ерес. най-вероятно ще съм с много по-добри амортисьори. Другото беше вятъра. Дори при новата октавия вятъра се чуваше като в дъстър. Наистина не беше обешумено достатъчно, дори с акустичните огле... с акустичните стъкла. И не ми направи толкова добро впечатление самата марка, просто като я като е карах. Пак казвам, това беше за Октавия. дяка е възможно да е... да е на съвсем друго ниво. И в крайна сметка, за 100 000 лева, това със сигурност е един добър избор, но с оглед на това, че. Няма никаква хибридна технология вътре. Сега е тук идва момента дали изобщо ти трябва, но, но ми се иска сякаш просто чисто така от а, любопитство, от интерес а, да мина напред и да, да. И да опитам нещо хибридно, нещо по хибридно, нещо, което можем да извадим а, удоволствието и преимуществото от това, че има и ток, който да помага в цялата система, както от към разход, така и от към ускорение. Иначе, ако търсиш просто бързо SUV, с много място, Kodiaq RS наистина е добър, добър избор. Така че, а... не знам колко се чака за тези Kodiaq в момента, не знам някой дали в момента чака такава. Вижте каква джанта направо, гумата е като супер малка гума има. Не знам с тези джанти дали, дали ще е много приятно да караш. Но вече тук зависи много и дизайна дали ти допада. За мен този дизайн не е най-добрия, който може да имаш. Просто не е твърде, не е достатъчно модерен и достатъчно раздвижен. Малко е outdated вече. Но при всички положения, това е едно добро предложение, така че благодаря за предложението. Сега, някой написа Subaru. Subaru манячета не са си променили много. Субаро манячета не са се променили много. Вижте а, какво се случва с Субаро. Значи имаме няколко варианта. XV с мощност 150 коня, 75 000. Вижте, 75 000. Да кажем Форестърчето или Аутбека. А, 150 коня, 169 коня. Това е Субаро. А в крайна сметка за 100 бона имаш 170 коня тежка кола. Нищо интересно с 2005, с... просто те са много назад, Смисля, много са назад с технологиите и не виждам нито имат машкарски дизайн, да, но до там, смисъл, нищо интересно. Е, тук е някакъв махев. обаче защо плагините, защо хибридите трябва да са бавни, е, това ми е въпрос, защо, защото хората и е купуват за економия, ясно, но... но нищо интересно няма Цубар, виждате. Volkswagen. Volkswagen, Tiguan, манячета, много ми е визията на това нещо, особено таблото вътре е като от преди 10 години нищо не е мръднало в този Tiguan, иначе пак сдаза към 100 бона, както при школата, но тук ако трябва да избирам, бих избрал Шкодата, защото тя изглежда по-добре. Нали, това е пак е субективно, но на мен чисто интериорно, просто Tiguan вече ми е много ретро и не изглежда, изглежда като кола преди 5-10 години, която си конфигурираш. Нищо ново не виждам и нищо така, което да ме впечатли в тази кола, че да кажа да, искам тази кола, точно да имам. Иначе за мотора е ясно, че имат прекрасен двойка турбо, който хем е здрав, хем е достатъчно динамичен. За теслите манячета, модел Y, честно ви кажа, ми прилича като на забременена модел 3. На дута, иначе безспорно има много багажник, има много преимущества като мощност и така нататък, но, както ви казах, може да гледате карането на теслата, аз като карах тесла, позволиш ли си да даваш газ, батерията пада уникално бързо. Нали? Това е. Вярно, че ти не караш на състезание, обаче аз обичам колата ми, когато искам да я карам, да я карам, да я натискам. Особено по завойчета, обичам да и туща батериите, разбирате ли? И когато има батерии, те наистина ще припадат много бързо, ще ни се развали програмата, ще трябва да зареждам по-рано. Тоест, с електричките се получава, че бавното е бързо. Тоест, когато бързаш, стигаш по-бавно. Освен това, когато направят станции като бензиностанциите навсякъде, с достатъчно колонки за зареждане, да зареждат, ама не да ги търсиш, къде са тия бързи станции и повечето да са бавни с часове да трябва да стоиш. Когато, когато развият инфраструктурата да е достатъчно добра навсякъде, защото честно ви кажа, примерно като карахме в Гърция, и където и да спирахме по отбивките за почивка, никъде нямаше такава станция. Трябваше, дори си направих труда тогава да погледна, трябваше да се отделяш от магистралата, да ходиш в градовете и то някакви станции с по 20 км, часа, които са... В смисъл, ти ще ти трябва да чакаш 3-4 часа от пътуването си, за да се зареди догоре колата, за да продължиш. А този ден трябваше минимум 1000 км. Освен това, понякога ходим на някои места, на 50 км няма нищо наоколо. Примерно няма големи градове. И тогава какво правим? Смисъл, ти цъкаш по цял ден напред назад и трябва да ходиш до града преди да се я прибереш нали, до къщата, където си наел, или трябва да молиш хотела да има зарядно. Смисъл е такива неудобства, да, не е невъзможно, но е тези неудобства, защо да си ги причиняваш? Няма смисъл. Колко пари ще спестиш от това горило в крайна сметка? Пак ще дадеш една камара пари за тия коли, а тесло, ако нещо стане, няма къде да отидеш да кажеш на Бат Герги, я погледни тук по гаранция трябва да се занимаваш. По-сложно е, нали? Не, че е невъзможно, просто не е за мен. Просто аз не искам такъв тип изживяване, не искам да се съобразявам с колата и да изчислявам как трябва да карам, за да стигна до еди къде си. Искам, когато ми се кара да карам и да знам, че е там на следващата на Байгошо бензиностанцията, мога да сложа бензин и да продължа. А това, че примерно има електрически пробег, би бил само един плюс, когато ми се занимава с зареждания, когато искам да ми е ефтино, аз да мога да го така че това е за момента манячета. Как ги виждам нещата, мазата наистина остава най-добрия избор за тези пари. Чисто като, реномена реноме на марката, като характеристики, като, дори като динамика, като управление. Така че отивам да правя тест да, да правя тест драйв тъй като искам да си купя нещо по-модерно, искам да е нещо, което да сега не съм се сблъскал с боскост, такова нещо, но все пак искам да разчитам и на гаранция, да знам, че съм застрахован до някъде от повечето проблеми. Затова отивам да звъ... Затова сега звъня на Мазда и си насрочвам тест драйв на CX60 и в следващото видео, когато я карам, най рад няма да мога да снимам, но ще ви споделя какво съм усетил от мазата и дали съм дали всъщност очакванията ми са били такива, каквито ги виждам а, отстрани и вече и вече оттам нататък ще правим заключения и някакви други решения. Благодаря на всички, които се включиха. Пишете коментари, ако имате такива. Даже не видях хейт в коментарите, което е евала е за това. Вие не забравяйте да се запишете за канала, ще обсъждаме другия път а, в следващото видео. Не забравяйте, ще обсъждаме финансирането и колко всъщност наистина излиза. Само си направите сметка какъв бюджет ви трябва за дадения автомобил. Ще направим, ще ги разбием на три варианта. Примерно, не съм решил още, но в следващото видео ще си говорим за финансирането на чисто нов автомобил. И колко всъщност трябва да се бръкнеш, да дадеш от скъпо изкараните си пари от работа в каменоломната <laughs> като Флинстоун, за да имаш чисто нов автомобил. До следващия път, мамаш. Чао.